Това е едно замишлена игра. Бомбата и Алек. Блокви! Тъпа народ. Саши ми снима брат, докато ние се питаме. Къде е, къде е? Не мога да кажа, не виждам. Виждам го. Не го стари, не го стари. Просто го скажете да легне тогава. Ако ще ходят към колата. А, двама са, двама са, двама са. Ей, двама са. Оставете ги като спрът или просто ги знаете къде са. Аз в момента не мога ги оцеля. Не ги целете въобще. Къде е втория? Там си два, там си два. Един е от друга страна. Иле! Рокси! Не, не, цяла два. Ей, това го бие до... Сашо. Сашо, добре си, другия. Браво. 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 Не, не, не ходи за това, бе! Не ходи за това! Може ли помогнеш? Може да ми помогнеш? Какво ти помогна, докато ме стрена, бе? Как му ти помогна, докато ме стрена? Чакай, Диня! Аз стрелях те, Диня ти... Але, стиза, какво направи това, бе?